Нико. Алилуя. Вижте, брати и сестри. Тази жена преди колко? Преди 2 седмици или 1 седмица? Преди 2 седмици докараха я на ръце в Стралджа, в нашата църква. Главата й ни държеше, краката й ни държаха и ръцете ни държаха. Носиха я на ръце, а някой подпираше главата й. Сестра ти беше. Сега чуйте, тя лично ще благодари на Господа какво е направил Бог с нея. Амин. Няма да криеш, че си ходила на ходжи, че си ходила на доктори, че си ходила навсякъде. Ще кажеш какво е направил Бог в твоя живот. На български. Защото цяла Европа ще те гледа. Не говориш. И след това ще говориш малко турски. Турски, ама и български, пък турски аз ще ви превеждам. Айде. Аз съм преводач. Видя ли Бог какво прави турците дига? Алилуя! Натърджам се, ще ми били истина. Ще ви разправям една истина. Ма ще чакаш малко, ти като автомат. Значи, проблемим var da benim evde kızımla. Kızım evli. Чакай малко. Имах проблеми в къщи с моята дъщеря. Тя е женена. И притесних се за дъщеря ми. Тя се е притеснила за нейната дъщеря. Давай. И от притеснение, от нерви, урдая кларма бенем. И от притеснение, от нерви и удари в краката. Sonra gittim doktora. След това тя каза, отидах на доктор. Lineykiler geldiler. Линейки дойдоха. Bir şey yapamadılar bana. Нищо не можаха да направят. Hocaya gittim. Отиди на ходжа. Hoca da bir şey yapamadı. И ходжа да казва, нищо не е направил, само ми взе парите. И bitkide gittim църквая. Şükürler olsun Allah'a. И да благодаря казва на Господа, чухме, че там при Иван Иванов, на неговата църква, стават чудеса и знамения. Аз не ги правя, Бог ги прави. Аз знам, дето Бог прави. Така се е. Аз знам, дето Бог прави. Аз не съм и целител. Значи, ако имаш вяра, получаваш и си тръгваш здрава. Аз имам вяра. Така, точно ти имаш вяра и зато и стана. И чуйте, брати и сестри, тя казва, че когато чух, че има църква, аз се реших вика да отида на църква. Ben aklım yerimde değildi, kocam getirdi beni oraya. Тя дори вика, аз не знаех, мъжа ми ме закара на това място. Ne zaman gittim oraya, yalvardılar kendini. Още вика, като отидах там и почнаха да се молят за мене, ма ти забрави първо, че направи покаяние, тъй ли? Добре, хайде как да даде. Тама, нямаше, да, точно така, нямаше. На място не беше къла, точно така. Aklım yerinde yoktu, ayaklarımı движи yapamazdım, parmaklarımı също. Ръцете ми, краката ни се движеха, главата ми не държеше, носиха ме на ръце. Ne zaman yalvardılar o zaman sıcak geldi benim kafama birinci. Когато почнаха да се молят за мене, какво ти стана след това на главата? Топло ми стана. Топло и стана на главата, почна да се движи Святия Дух вътре в нея. После на краката. Почна на краката. После? Почнах да вървя. И тя почна да върви. Сега. Şükürler olsun binlerce ayaklarım beni kaldırdı. Benim kızanlarımı acıdı Allah. Beni kaldırdı. 2 tane kızanlarım var benim. И Господ направи така, вика, заради моите 2 деца аз станах и тръгнах да прославя името на Господа. Амин. Сега, ти никога вече, сестро, никога не трябва да помислиш в живота си, че някога може да отидеш на ходжа. Ходжата само може да ти вземе парите, да те измами и да не направи нищо. Нещо го знам вече.
вече. Ти го знаеш вече, защото аз знам, че живеете в турско село Чукарка. А там са само турци. Нали? От вас ще излязат много хубави християни, добри християни, за да може да покажете на тези хора какво може да направи нашият Господ Исус Христос. Ръкопляскайте за Исус Христос! Сега, сестро, дръпнете се малко. Стани! Дръпай се! Дръпнете се! Направите едно място, бе! Сега, отиваш до чешмята. Виждаш ли чешмята? Ти малко. Да. Отиваш там до водата и бягаш пак насам. Ма бягаш и се връщаш. Айде! Здраво! Давай! Да видят чудото! Давай, сестро! Давай! Така. А сега искам да бягаш малко сега, да бягаш обратното. Бягай сега! Тичай! Халелуя! Ето вижте какво е направил Бог, брати и сестри. Чудо върху моята сестричка. И нека Бог да я благослови. Продължавай да хвалиш името на Господа. Където да отидеш, сестро, хвали името на твоя Господ Исус Христос. Нека Бог да те благослови. Остани тук. Айде, нека да дойде човека. Брат, ела тук ти. От тази страна. Този човек имаше проблеми с тази ръка. Сега искам малко тренировки да направиш, брат. Така. Завърти я малко, завърти я, да, така. Цялата беше хваната. Ето Бог се прослави и върху него. Чрез вяра всичко човек може да постигне в живота. Ако имаш вяра, ще преместиш планини в морето. Ако имаш вяра, Бог ще се прослави в твоя живот. Никога не изповядвай, че ти си болен. Никога не го казвай. Кажи в името на Исус Христос: аз съм изцелен, аз съм освободен. Амин. Хайде, нека да изпеем една прекрасна песен заедно. Туджа не смири болка. Халелуя. Алелуя! Ако искате тази вечер да си отидете като тази жена, здрави, искайте вяра от Господа. Бог да ви благослови и Божията милост да бъде с вас. Дай да ви цари и да ви освободи. Алелуя! Алелуя! Никол! Високи! Алелуя! Цялата слава на Господа! Алелуя! Pochissimo me viveste, pochissimo me srceste, pošto te amamo, o Isuse. Pochissimo me viveste, pochissimo me srceste, pošto te amamo, o Isuse. Tuđanes moravilo, tuđanes merimoga, tuđanes всичко мога да Tuđanes moravilo,
जाने मेरी बहू का तू जाने सिचका मांगे देवा ela let me voltar ela let me voltar ela let me voltar ela let me voltar tu janes morovilo tu janes मेरी बहू को तू जाने सिचको मांगे देवा तू जाने मुर्गी तू जाने मेरी बहू को तू जाने सिचको मांगे देवा Отдел Джанел всичко, амин. Бог знае всичко. Той знае твоето лягане. Той знае твоето ставане. Той знае сърцето ти. Ако сърцето ти е прилепено към твоя Господ Исус Христос, Бог ще направи чудо в твоето. Амин. Халилуя. Халилуя. Ела дева кана. Ела дева. Ела деви Бога. Ela let me voltar, ela let me voltar, ela let me voltar. Tu janes morovilo, tu janes meri volta, tu janes всичко маге дева. Janes amém всичко. Janes morovilo, tu janes meri volta, tu janes всичко маге дева. Ай, нека да бъде за моята сестричка, нека Бог да я благослови. Една прекрасна песен, доктор Дан Бейки си. Дердиме дерман буламада. Халилуя! Халилуя! Ама дердиме. За моите приятели от Хасково, Дердиме дерман нека Бог да ги буламада. благослови. İşitim ki bir adam var. Adını İsa Mesih. O bizi kötülükten kurtardı. Сина на моро живота с него. Само тут мангаса. Doktordan doktora ben çok gezdim, derdime derman bulamadım. İşittim ki bir adam var, adını İsa Mesih, benim derdime derman o verdi. İşittim ki bir adam var, adını İsa Mesih, beni derdime derman o verdi. Doktordan doktora ben çok gezdim, ama derdime derman bulamadım. İşittim ki bir adam var, adını İsa Mesih. O bizi kötülükten kurtardı. O bizi kötülükten kurtardı. O bizi kötülükten kurtardı.
Doktordan doktora ben çok gezdim, kapıdan kapıya ben çok gezdim. Doktorlar bana dediler yok senden fayda, yok senden fayda, yok senden fayda. Hasta kardeşim. Doktor bana dediler yok senden fayda. Ciao, tradus placi sestro. Yok senden Aleluya. fayda, yok senden fayda. Hasta kardeşim, ya şimdi sen, ya şimdi sen. Hasta kardeşim, ilaç sana var. Rabbimi sağ, Rabbimi sağ. İşittim ki bir adam var, adına İsa Mesih. İşittim ki bir adam var, adına İsa Mesih. Benim derdime derman verdi. Ela sestro, ela não tá pregando, né? Baixa tua mila, Senhor, por тебе. Бог да те благослови. Седнете, остейте място да седне. Благодарим ти, Боже.